След множеството акции срещу купен вот, за мерките срещу продаването на гласове и шансовете за честна, за честна надпревара, ще си говорим сега заедно с Стоил Цицелков от Обществения съвет към Централната избирателна комисия. Здравейте, господин Цицелков. Здравейте. Това, че има много акции срещу купуването на гласове, не ни е изненадва. Предполагам, че и вас, тъй като традиционно преди избори, независимо дали са местни или парламентарни, наблюдаваме така активиране на МВР по темата. Въпросът е, виждате ли нещо екстраординерно или иначе казано нещо, което излезе извън рамката по отношение на тези множество сигнали. Излучахме, между другото, и преди мъничко Биляна Борисова от едно монтанско село. Там, примерно, рязко скача броя на регистрирани по настоящ адрес. Като говорим за 31% са се увеличили новорегистрираните жители на едно монтанско село. Има места, където се увеличават и с 100%. С тези данни излязоха различни неправителствени организации. Спомням си, ИРПС излезе, Института за развитие на публична среда, Антикорупционния фонд още. Ноември месец миналата година излезе дори с методология как да бъде изследвано това явление. Така че е доста закъсняло няколко дена преди изборите, буквално седмица. Да говорим за това. Темата е известна, проблемът е сериозен, но в момента е прекалено късно. Основният проблем да се случва това е, че длъжностни лица, заинтересовани хора от общината, всъщност са отговорни за регистрацията на жители. Да обясним най-просто за хората, които не следят изборите толкова отблизо. С промяна в изборния кодекс, вече и местата, които имаха кметски наместник, т.е. до 100 жители, ще си избират кмет. И с много малка промяна от едно село в друго при регистрация на малка група граждани, човек може да си осигури позицията на кмет, което да му осигури вече допълнителни облаги. Как се справя една държава, независимо дали говорим за България или друга държава, с подобни опити за машинации и купуване на гласове? Можем ли да почерпим наистина опит от някоя друга държава? Това се чудя. Можем просто да си прилагаме тези закони, които имаме. Аз много път съм казал, България има не лоши закони, те са добри. А какво, приложението ли е никуца? Да. Никой не проверява действително. Някой път съм го споменавал, даже не знам дали не се повтарям и пред вас. Регистрирал съм хора на мой адрес, на мой личен адрес. Така. И имаш много проблеми, защото за да регистрирам, бяха бежанци от Сирия преди вече 10 години, за да ги регистрирам, трябваше апартамента ми да има определени квадратни метри за всеки един човек. Тоест, аз трябваше първо да дерегистрирам мои роднини, които живеят в чужбина, за да регистрирам тези хора тук в община в София и с заместник кмет чак се занимавах и беше трудно. Докато изведнъж имаме случаи, където в една къща, знаете, има 1000 души. Защо го допуска кмета? Сега не може да кажем, че със сигурност е така, но аз спекулирам, че този, който в момента е кмет, има интерес да регистрира хора в кметството, което управлява от други общини, за да може да си гарантира, че те ще гласуват за него. Допускам го и докато никой, когато беше време, защото до април месец, до края на април някъде бяха 6 месеца, течеше времето за регистрация, трябваше да се извършат ефективни проверки, за да може ние с вас тук да знаем дали това наистина са хора, които са живели в чужбина, или действително става дума за изборни манипулации. А как ви звучи евентуално идея, например, преди избори да се приеме такава промяна в закона, да не можеш да си сменяш адресната регистрация? Ами то и сега важи 6 месеца. 6 месеца не можеш да си я сменяш. Но изобщо ние трябва да ги махнем тези адресни регистрации. Това не съществува никъде по света. Не може нашия индивид, нашата личност да е свързан с такова нещо. Обикновено на местни избори добрата практика е гласуваш там, където имаш договор за наем или там, където плащаш данък. Ако имаш повече от един имот, ти декорираш пред държавата, къде би искал и отново има някакво изискване за определено време, не в деня преди изборите да решиш къде гласът ти струва повече. Има добри практики. Общо взето има една така голямо нежелание да се прилагат. Явно на много от политическите играчи и брокери, особено на местно ниво, защото вие знаете, партиите оставят своите местни лидери така една голяма автономност. Общо взето сега няма да има едни избори. Сега ще има 256 различни избори. Те и за администрацията са така. Това са си отделни избори за всеки един, за всяка една община. Добре. От множеството сигнали, които подозирам, че ще продължат и до 29 октомври, до неделя, буквално до изборния ден, да ви попитам по отношение на това, каква е вашата прогноза
за това как ще премине изборния ден. От гледна точка обаче вече на технологията по гласуването, нанасянето на резултатите в тези протоколи. Само припомням и за нашите зрители, че на предишните парламентарни, последните парламентарни избори, ЦИК обявиха огромен брой грешки в протоколите. Сега изборите, защото са местни, са още по-сложни, т.е. протоколът изглежда по по-сложен начин. Но всичкото отгоре остава и машините да са просто принтери. Т.е. там нямаме допълнителна сверка от машинния протокол, защото просто депутатите приеха този протокол да не се счита изобщо за никаква сверка и да не се използва като броене на бюлетините. Тоест имаме още една хартия на бюлетина, която се брои на ръце, макар и да ти го принтира машината. Точно. Очакваме да се случи това, което вече се случи и го видяхме. Интересно е, че ние от Обединение за честни избори очи излязохме с един анализ, обяснихме къде са слабите места. Общественият съвет излязохме с един анализ. Да се промени закона, да се отвори изборния кодекс. Точно. Друга група, знаете, неформална от изборни специалисти, няколко бивши председатели на ЦИК, група международни наблюдатели, аз в това число, но и много други. Общо взето така сериозна експертиза. Честно казвам, не съм чул никой, който от хората, които се занимават професионално с избори, да не показа къде са проблемите, какво трябва да се опрости в протоколите, но това не се случи. Така че от една страна да успокоим гласоподавателите, те ще си гласуват в местата с над 300 с машина или с хартия, както им е удобно. С местата под 300 гласоподаватели по списък регистрирани ще гласуват само с хартия. Проблема ще дойде за администрацията и вероятно може да се очаква проблем, да носа лош пророк. В България има ясно записани срокове колко време след приключване на гласуване трябва да има резултат. В случая ще е много трудно. Няма да е толкова бързо. Ще е една безсънна нощ. Трудно ще е, наистина, чисто технически. Ние сме малка държава, така че доставянето до преброителните центрове, което е добра идея. Ще е сравнително бързо. Ще е лесно, да. Но притеснявам се за нашата подготовка по елементарни изчисления. Очаквате ли отново да гледате по телевизията ни членове на секционни избирателни комисии? И тук правя оговорката, че слава Богу, не мнозинството са такива, но си спомням от предишните избори. Човек, който нито му се разбира какво казва на български, нито може да пише, обаче е там, член на комисия. Да, очаквам го и той ще го гледаме. Първо, защото отново имаме това безумие да има някакви телефони, които са превърнали с камери, с които да се снима. Второто, защото все още няма изискване хората, работещи в СИК-овете, да знаят български език. Това не е записано в закона. Не може да го задължим този човек. Ще се случи това. Ще се случи, защото партиите са отговорни за кого назначават. Те използват това един вид като поощрение за някои така средни и по-ниски нива на своите групи. Това е една порочна практика. Ние сме говорили с вас. Първо, партиите получават бюджет за всеки, знаете, държавна субсидия за всеки реален глас. После ние им даваме от отделен бюджет пари, с който те да назначат свои представители в СИК-овете. Това не идва от бюджета на партиите, това идва от отделен бюджет. После ние от републиканския бюджет отново им даваме пари за камери, с които те да следят тези хора, защото им нямат доверие какво правят. Куриозни случаи имаше. Да. Много хубави репортажи. И после ние всичките, нали, като общество, заедно с партиите, гледаме какво всъщност се случва там и цъкаме с език и казваме, това не е нормално. На финала сме на нашия разговор, господин Цицелков, и преди да влезем в ефир, вие заговорихте за доверието, което тотално някак е подронено по отношение и на машините, но като цяло към изборния процес. Има ли излизане от тази цялата картина, която се създаде в една голяма част и от политиците, но може би има още какво да се направи от институциите, които организират изборите. Има път за излизане, много пъти е казвано. Трябва да се върне дебата сред експертите, трябва да се направи реален одит, анализ, както се прави в Белгия, къде се ползват тези машини. Те се ползват в Силиконовата долина, знаете, в Штатите, в Калифорния се гласува същите машини, т.е. има добри протоколи как да се гарантира и да сертифицира от много по-развити от нашата държава. За съжаление, няма желание. Тази комисия, в която канят блогъри, които да разказват някакви абсолютно недоказуеми неща, за които реално би трябвало да се сезира ДАНС и прокуратура. Това не е работа на парламентарни комисии. Мисля, че демонстрирани, че не, няма желание да се изчисти. Темата с технологиите все още ще бъде част от политическото говорене явно.
Благодаря ви много за това гостуване. Ще ви поканим отново след изборния ден, за да направим равносметката и по отношение на грешките, и по отношение на това как е преминал самия изборен ден, и за избирателите, и по отношение на сигналите, и за членовете на секционните избирателни комисии, и общинските избирателни комисии. Стоил Цицелков, член на Обществения съвет към Централната избирателна комисия, гост в твоя ден. Реклама, уважаеми зрители, очаквам последните ми гости тук. Останете с нас до 12.